Вие гледате тази рубрика благодарение на Добив Плюс с продуктите на БАЕСЕФ. Гроздоберът в Североизточна България вече започна. От 14-15 дни в лозовите масиви на Винарска изба, разположена край село Генерал Кантарджиево, върви кампанията по прибиране на бяло грозде. Високи добиви и високо качество, така най-общо се характеризира реколтата, обобщи технологът на винарната Тихомир Трифонов. Това, което забелязваме и отчитаме, е силната зависимост тази година на местоположението на всеки лозов масив. Или иначе казано, теруара, която думичка обославя съвкупността от почва, климат, валежи, агротехнически мероприятия и така нататък. Много силна зависимост на тези всички фактори след и заедно. Така че това обославя и ароматната и вкусовата част на соковете, които допиваме, и оттам вината в последствие, които ще се получат. Във винарната се отглеждат 550 декара лозови масиви в различни райони на Варненска и отчасти в Шуменска област. В различните лозя се отчитат различни специфични характеристики. Добивите, това е нещо относително, те са такива, каквито ги заложи лозар. Реколтата е по-добра, според мен, от миналата година. Като качество на лозото, при добре спазени агротехнически мероприятия, соковете, които се получават, са с добри показатели. Да, имаме една добра зрялост, една добра захарност, едни киселини, които обославят свежестта, едно pH, което обославя здравината на последващия фермент и на виното, така че аз мисля, че ще се получат добри вина. Въпреки добрата и качествена реколта, тенденцията е за спад на цената на гроздето, прогнозира още технологът. Реколтата в цяла България е добра. Доколкото чуваме, забелязваме трудна покупателната способност от страна на винопроизводителите. Цените при нас се движат около лев и 20 за килограм грозде, но това е с заложени от нас определени изисквания. Цена от лев за килограм грозде е трудна, доколкото разбирам за винопроизводители. Високи добиви, качество, ниска покупателна способност. Струваме си, че ще понижат цената. Сега е твърде рано да се говори, защото сме все още в началото на гроздоберна кампания, но това, което проличава, е точно в такава тенденция, в такава посока. Винарната се е специализирала в производството на бяло грозде, което намира прекрасни условия по склоновете около село Генерал Кантарджиево, в близост до морето. За производство на червени вина се закупуват сортове от Южна България. Гроздоберът там също е започнал по-рано, разказва Тихомир Трифонов. Южна България изобилства с разнообразие от почви, от различно естество, върху които са масивите. Изобилства от разнообразие от фактори, било човешки или чисто природни, които влияят върху лозовия масив. Тези фактори, събрани заедно с напояване в това сухо лято, обясняват доста различна картина между отделните лозови масиви. Прибирането на бялото грозде ще приключи след десетина дни, прогнозира Тихомир Трифонов. Общо 12 сорта грозде се отглеждат в масивите на винарната. Три от тях са в първа година на плододаване. Годишният капацитет е 120 000 бутилки за вътрешния пазар. Вие гледате тази рубрика благодарение на Добив Плюс с продуктите на БАЕСЕФ.